Това е нещо, което остава след футбола. Да видиш как хора от всяка възраст, от деца до дядовци, да плачат от щастие. Наистина и да знаеш, че ти със своите съотборници си направил така, че да се гордеят и да помнят винаги този прословут матч. Просто беше като сценарий на филм. Днес на гости ни е една от живите легенди на Локомотив Пловдив, Димитър Илиев. Това е Димитър Илиев и той не подвежда и днес. Локомотив Пловдив побежда на Копенхаген, дами и господа. Искам да те върна малко назад във времето и да ми кажеш как започна като дете. Още от първите ми съзнателни спомени в детската градина, всяка Коледа, писмото до дядо Коледа беше едно и също, топка футболна. Съдбата си знае работа. Тази моя мечта се сбъдна. Ставаш футболист на България. Това като индивидуално отличие най-големия успех ли е? Мога да кажа, че се чувствам горд и удовлетворен. Мисля, че купите на България и суперкупите са едно стъпало по-нависоко като важност. Има ли Митко Илиев идоли като дете в футбол, които е гледал и в България, разбира се и в световния футбол? Роберто Баджо. Той е първият футболист, който ме е запалил по футбола. Когато Локомотив стана шампион, какво си спомняш от този паметен ден? След трудните моменти в минали години да стане шампион на България и беше наистина изключително гордост като локомотивец. Здравейте, приятели! Аз съм Димитър Кузманов, а вие сте с поредния епизод на нашия подкаст Около стадиона. Днес на гости ни е една от живите легенди на Локомотив Пловдив. Той е футболист на България, носител на множество отборни индивидуални награди, носител на Купата на България, изиграва над 400 мача в българския елит. Сравняване с една от живите легенди на Локомотив Пловдив, също Христо Бонев. Той е пример за непоколебимия локомотивски дух, борбеност и професионализъм. На гости ни е Димитър Илиев. Добре дошъл. Благодаря за това, че прие нашата покана да удоволствие. Да ни гостуваш. Искам да те върна малко назад във времето и да ми кажеш как започна като дете твоят път в спорта и има ли възможност Митко Илиев да избере друг спорт, освен футбола? Като цяло мисля, че не е имало такава възможност и още от първите ми съзнателни спомени в детската градина абсолютно винаги всяка Коледа, писмото до дядо Коледа беше едно и също, топка футболна. Така и баща ми и чичо ми също са допренесли за интереса ми като футбол, защото ме водиха като малък на много мачове на всички пловдивски отбори. Тогава пловдивския футбол беше по-жив от всякога. Водили са ме и на Спартак, и на Марица, и на Ботев, и на Локомотив, на всички стадиони. И в общи линии още от много детска възраст вече това ми беше мечтата да стана професионален футболист. И нямах търпение да навърша нужните години, за да има набор в Локомотив. Даже една година по-рано ме записа баща ми, имаше познат треньор в школата. Започнах да тренирам с по-големите от мерак и нетърпение. Спомням си, че тогава Марица изкарваше страхотни футболисти и исках да започна да тренирам в Марица, но беше ми много далече Кършака, така че избрахме Локомотив поради близостта на стадиона там, защото съм израснал в Тракия, но съдбата си знае работата и така тази моя мечта да стана футболист се сбъдна. Тоест ти така малко ми отговори преди да те задам и следващия въпрос. Винаги така Локомотив е бил твоя опция, като изключим, разбира се, школата на Марица. Винаги си искал да... Да, аз тогава така по-детски не е гаранция, че като започнеш в Марица ще станеш, нали, да не изброям всички имена, които прословута школа на Марица е изкарала. Но от 8 годишен от момента, в който стъпах на стадион Локомотив, знаеш, това е просто да го усетих, че това е усетих, че въпреки, че тогава отбора не беше тази сила, която е в последните години, просто от малък ме направи наистина да съм локомотивец. Има ли Митко Илиев идоли като дете в футбол, които е гледал и в България, разбира се и в световния футбол? Да, първият, който се сещаме винаги, когато ми зададе този въпрос, отговор е един същ, Роберто Баджо. Световното първенство 94-та, колкото и така да са ми бегли спомените, защото съм бил, още не съм имал навършени 6 години, но си спомням, че финесът, с който той играеше, точно такъв тип футболист, на който аз се възхищавам, с изключително финно докосване, с изключителна визия върху играта. Така че може би той е първият футболист, който ме е запалил по футбола. Впоследствие, разбира се, вече като
станах малко по-голям. Но винаги съм се възхищавал на футболисти от такъв тип, като Зидан, като Роналдиньо, които могат да направят нещо, което много, много малко футболисти могат. И така с малко носталгия в днешно време мога да кажа, че тези футболисти са изчезващ вид и футбол стана все по-силов, все повече се залага на физическа подготовка, Няма тази красота толкова много. Точно така. Време. Футболът така се промени, че футболистите с тази класа са на изчезване. А някога мечтал ли си, мислил ли си, че ще бъдеш сравняван и ще бъдеш със статут на легенда, като един от... тук даже ще ти покажа една снимка, където получаваш награда от великия Христо Бонев. Да, като дете. Този колаж даже аз съм го правил. Христо Бонев е символ на Локомотив и ние израствайки знаем какво значи той за Локомотив, така че това сравнение е малко неуместно, но наистина много пъти съм казвал да сложи името си редом до легенда като Христо Бонев, като Аян Садъков, Екълн Пръст. Това е нещо, което след като свърши с футбол и погледна назад, ще ме кара да се чувствам удовлетворен. Дали съм си представил, мечтал съм, аз още от малък имах много амбиции, много мечти да играя. Дори не крия, че доста от тях не са се изпълнили да играя в силно европейско първенство. Но факта, че така записах с златни букви името си в историята на Локомотив, е нещо голямо и може би като свърши, така ще видя мащаба на това нещо и колко съм спечелил, колко любов са ми дали и уважение феновете на този отбор, така че мога да кажа, че не съм си представил, че ще се запиша така името в историята. Истина е като един вид приказка и история от филм и на снимката как се вижда момчето, което точно получава награда. Аз наскоро разказвах за тази снимка. Това е 2000-та година, един от, може би даже първият турнир в зала беше и финала срещу Ботев го спечелихме с Дуспи. Тогава за първи път усетих такава тръпка и такава емоция, нали. И тогава Христо Бонев ме награди с купата и снимката е от 2023-та. Имахме така един импровизиран събиране след последния кръг. Тогава победихме Пирин. Бяхме се събрали горе в ВИПа, още в старата трибуна, за да изпратим, нали, сезона и понеже там в залата има купи от всякакви турнири, така видях и тази купа и я познах, че е тази 2000 година и помолих батица да снимаме и да я пресъздадем. Той изглежда много емоционално, даже на снимката се вижда как не може да скрие. Бях се чул 20 емоцията, даже тук, даже така сега като я гледам и се вижда първата, в която ти си много емоционален и го гледаш, а пък след това се виждат обратното. Това е точно поглед на дете, което е срещнал, нали, свой идол. И сега се сещам, че този турнир, спомням си гуминките, с които играх и даже се надявам да някъде в апартамента на родителите ги намеря и ще ги даря на музея. На музея, да. Наистина това ще е... Дано да се изроват от някъде. Имам спомен, че преди години ги бях срещнал. Това е наистина специално и аз като фен на отбора наистина мога да кажа, че това е като наистина история от приказка, която си остава и ще остави за следващите поколения. Ти ми разказа сега именно за този спомен за турнира като дете. Кои са били твоите първи треньори, така, които са останали наистина отпечатък в твоето израстване като футболист, като личност от дете? Георги Василев, не само като футболист, той ме помогна да ме изгради като характер, като човек, като възпитание. В детските години това са много важни неща, първо да имаш респект и уважение към треньора, така че с неговия характер, с неговия дух, това го предаваше на футболистите и съм много благодарен за тези първи години в футбола. В мъжкия футбол може би най-много повярва в мен и най-много дължи на покойния Аян Садъков. Изключителен човек. Винаги ще съм му благодарен, че той беше първия, който застана зад мен. Направи ме капитан на 20 години и до последно
вярваше в моите качества, така че може би той е един от хората, на които дължа най-много и ми е дал най-голям тласък в кариерата. Големи личности наистина в историята на Локомотив. Бил си дете, когато Локомотив стана шампион, както и аз. Какво си спомняш от този паметен ден през май месец 2004? За съжаление, много пъти съм разказал в случката. Имахме сбор с национален отбор юношеския. Тогава треньор ни беше Мари Стоилов. Няколко месеца води набор 8-8. След това стана треньор на Левски и бяхме в София на лагер и ни заведе на Герена. И така от претъпкания стадион Георги Аспарухов, аз бях единствения, който исках Локомотив да победи. Спомням си, че ме вкара в фитнеса на стадиона и гледах по телевизията мача, за съжаление. Не можах на живо да изпитам тръпката, но пък след това бях на шествията и на първенствата, нещо, което наистина също остава изключителен отпечатък в съзнанието ми. Просто толкова много хора празнуват нещо, което клуба за първи път постига и беше наистина изключително гордост като локомотивец след трудните моменти в минали години, така да стане шампион на България. Беше нещо изключително, още повече, че тогава никой не го очакваше. След това обаче имаш щастието да го изживееш и да изживееш тази емоция и този адреналин като футболист с спечелването на Купата на България, последователно през 2019 и 2020 година. Паметен матч за историята, също така на стадион Васил Левски. Какво пък можеш да кажеш от страна вече на активен футболист, който го изживява не като малко дете и фен на отбора? Със сигурност не може да се опише, но... Наистина, просто остава... Това е нещо, което остава след футбола. Каквото и да си постигнал, каквито индивидуални отличия, колкото и пари да си печелил, нали, от футбола. Този спомен и тази емоция от това да видиш как, аз много пъти съм споделял, да видиш хора от всяка възраст, от деца до дядовци, да плачат от щастие, наистина, и да знаеш, че ти със своите съотборници си направил така, че да се гордеят и да помнят винаги този прословут матч. Просто беше като сценарий на филм. За първи път в историята Пловдивски финал, феноменален гол с пета. Просто като сбъдната приказка за едната част от Пловдив, за другата част ще си е болезнен спомен, но за нас беше наистина после изшествието. Винаги съм казал, че и двете купи са еднакво важни, но наистина печелвайки срещу Ботев, една идея слагам на преден план и празненствата след това бяха наистина много емоционални. Това пък води най-вероятно и до следващото отличие за теб, което пък е индивидуално вече, именно ставаш футболист на България, избран си. Това като индивидуално отличие най-големия успех ли е за теб? С оглед на това колко престижни футболисти в миналото са печели тази награда? Естествено, даже така малко ми беше неудобно, че имаше една статия, кои не са спечелили това отличие. Естествено, че времената са други, естествено, че конкуренцията не е била толкова висока, както предни години. Това е ясно на всички, че нивото на българския футбол не е такова, каквото ни се иска и каквото е било, но да спечелиш отличието и то от 2 поредни години показва постоянство. Така че мога да кажа, че се чувствам горд и удовлетворен, но винаги съм казал, че индивидуалните награди не са с такава стойност, както трофеите, които си спечелил, и то с отбора от детството и отбора на сърцето ти. Така че мисля, че купите на България и суперкупите са едно стъпало по-нависоко като важност. Истина, не много футболисти все пак имат щастието да спечелят такива трофеи, отборни, индивидуални, с клуба на сърцето си и там, откъдето са почнали. Разкажи ми малко за трансфера в чужбина. Живял си 4 години в Полша. Да. Тук пак имаме една твоя снимка с Това е подписването ми с Подбескидзе. Там изкарах 1 година. Там спомените не са ми толкова приятни, както 3 години прекарани в Плоцк. Общо взето там се научих на отговорност, на професионализъм, като характер доста ме изгради това време, въпреки че
нали, не е лесно да си сам в чужбина, защото и жена ми тогава още не ми беше съпруга, не беше постоянно при мен. Даже първата година идваше за по-кратко време, защото и тя си имаше работа в Пловдив, която обичаше и не искаше да оставя. Но аз съм такъв тип човек, че когато съм сам, не ми пречи. Не е лесно понякога. Носталгията, ти много добре знаеш, прекарвайки толкова време в пътувания. Но самия живот в Полша много ми допадна. Хората, аз имах едно впечатление и очаквания от поляците. Се оказа, че са доста близки до нас като менталитет. Приехаме бързо се оправих с езика. Така че ме накараха да се чувствам като един от тях и 3 години в Плоцк също постигнахме много добри резултати. Отбора беше във втора лига, ние го върнахме в екстра класа на втората година. Дълги години се лутал в първа лига. Сега на полусезона са първи в екстра класа, претърпяха изключително развитие и съм щастлив, че аз също съм допринесъл с нещо, именно тази промоция, която постигнахме. Като инфраструктура, като менеджмент, всичко е много по-високо ниво от България. Стадионите вече бяха на 80-90% нови, сега мисля, че цялата екстра класа са чисто нови стадиони, ходят много хора по мачовете. Общо взето е удоволствие да си футболист в Полша и сега виждаме, че все повече българи вече правят трансфери и няколко човека се допитвали до мен, когато имат оферти, винаги съм казвал, няма какво да се чуете. Още повече, че там, ако играеш силно, всяка година правят трансфери в Германия, в Италия. Виждаме техните футболисти как се котират и какви са им цените. Как се стигна до този трансфер? 3 години бях неизменен титуляр, но последната година треньора някакси промени отношението към мен. Явно реши, че ще търси друг тип футболист на тази позиция. И оставаха, мисля, че 7 мача, които аз трябваше да изиграя 3 пълни, за да ми се поднови договора и за следващата година. Той малко некоректно го направи и спря да ме пуска нарочно, за да не се стигне до автоматично преподписване. Можеш просто да дойде да ми обясни как е. Това малко остави горчив вкус при напускането, но годините в Плоцк наистина ще си ги спомням с умиление. След това подписах с Подбескиде също отбор с чисто нов стадион, с бюджет. Всичко беше, нали, очакванията ми бяха, че организационно ще е топ. За съжаление не беше така, беше доста голяма бъркотия. И аз тогава вече жена ми забременя, вече април месец се роди първия ни син и предпочетох да се върна близко до семейството. На няколко пъти спомена твоето семейство. Каква роля играе то в професионалната ти кариера, в личния ти живот? Със сигурност слушал съм от много спортисти, все още съм нямал това щастие, но да имаш деца, да имаш семейство, което допълнително ти дава мотивация. Какво са те за теб и колко сила са ти давали през тежките моменти и колко щастие пък са ти носили допълнително през хубавите такива моменти? Това е в момента, в който се появят децата, разбираш, че можеш да обичаш нещо повече от самия себе си. Те те карат да проумееш, че футболът не е най-важното нещо. Дори аз, нали, в миналото, сега вече малко по-философски приемам загубите, но имало случаи, в които така 2 дни изобщо не ми се говори след загуба. Ти много добре знаеш какво е, нали, но в момента, в който се прибереш и видиш децата, забравяш за тези неща. Имаше един случай, пропуснах Дуспи срещу Ботев, загуба, така доста и феновете се бяха настроили срещу мен. Беше от стадиона до вкъщи ми беше... Прибрах се, видях децата нещо, че си играят, се смеят и в общи линии загуби смисъл. Те те карат да мисли, да разбираш кои са важните неща в живота. Естествено, няма как да не ти влияят загубите, ако си амбициозен спортист, на теб това ти е ясно, но в крайна сметка има и по-важни неща от футбол. Играл си за други отбори в България, Локо София, ЦСКА, Миньор, Пирин, Монтана. Какво можеш да ми кажеш за
периодите ти в тях и някога имал ли си други оферти да играеш за други отбори в България? Може би Левски, Лудогорец? От Лудогорец имах оферта точно като започваше проекта, още бяха даже в Б група и точно щях да разтрогвам с ЦСКА. ЦСКА не крия, че е един много кофти период в моята кариера. Отидох с големи амбиции. Любо Пене беше треньор в момента, в който подписах. Той влезе в конфликт с тогавашните ръководители и напусна. Тук е момента и да пожелая сила на него и на семейството му, защото е един изключителен човек. И се надявам и се моля всичко да е наред и да бъде силен, както е бил винаги. Тогава нямах удоволствие да работя с него. Дойде Йоан Андоне, който от първия ден ми даде ясно да разбера, че не влизам в неговите планове. Бях преотстъпен на миньор, направих най-лош полусезон. След това Павел Дочев стана треньор на ЦСКА и беше единствени от всички треньори на ЦСКА, защото те се смениха за една година, за половин година 3-4. Той беше треньора, който залагаше на мен. Играх всички мачове в квалификациите за Лига Европа. Ние влязохме тогава в групите на Лига Европа. Първи кръг с Левски дерби играх титуляр. Виждаш си, че така ме харесва и ще залага на мен. Но пък отбора не тръгна добре. След 3 кръга той напусна и оттам нататък вече не получих шанс. Въпреки че аз много пъти съм казал, че може би на тази възраст не съм и бил с този менталитет да се боря за място си. Аз това се опитвам сега и на младите да обясня, че с цупене и мрънкане и да си мислиш, че някой ти е дължен, няма да стане. Намирам грешките и в себе си, но реално не получих кой знае какъв шанс. Оттам нямах и кой знае какви варианти. Отидох една година в Монтана, 2 години в Локо София и в общи линии дойде тази оферта от Полша точно в правилния момент, в който вече малко беше писнало и от неплащане в разни отбори и така нататък. Така че, макар и късно, успях да развия потенциала, който притежавах. Говорихме си преди да почнем да снимаме този епизод, понеже тук има снимки на Мартин Камбуров, за бенефиса, който се проведе, за емоциите от него. Ти отново имаше възможност да участваш редом с велики футболисти, имена. Как усети тази емоция и атмосферата около отбора и въобще новия стадион, това всичкото? Страхотна тръпка, още повече след слабия сезон, който направихме и това, че накарахме феновете ни да треперят до последния момент дали ще останем в групата. Това беше като така изключително емоционално да видиш препълнен стадион, да стъпиш на един терен с легенди на българския футбол, да видиш уважението и любовта и изпращането, което той заслужава и да бъде изпратен подобаващо, защото преди това нямаше тази възможност да се сбогува с отбора, който той най-много обича и феновете, които обичат него, може би наравно с всички останали легенди. Направя толкова много за отбора и да видиш уважението на целия български елит. Беше страхотно, още повече с футболисти, които сме играли, не сме се виждали от дълго време после и така на вечерята също беше много, много приятно, така че остава също един великолепен спомен и доказателство за това, че Локомотив е наистина една изключително сплотена общност и адмирация, разбира се, защото и самата организация на матча беше на ниво, така че прекрасен момент в историята на Локомотив. Мечтаеш ли някой ден ти да изпиташ това нещо? Или... По-скоро си представям един последен матч, който да дойдат повече хора да ме изпратят, но бенефис реално не смятам, че не може да настигнем, пък и той играл с доста по-големи футболисти, така че не съм се замислил, но наистина хубаво ще е да дойдат повече хора и да ме изпратят, когато е последния ми матч. До година предстоят големи празненства, чествания, много важен момент за Локомотив Пловдив, не само за футболния клуб, въобще за цялото семейство на Локомотив, тъй като под него са много други спортове, и лека атлетика, и тенис, и бокс, и така нататък. Няма да ги изборяваме всичките. Мислиш ли, че така ще се получи един голям празник до година? Запомняш се още един момент? Убеден съм и наистина
участниците в фундацията правят всичко възможно този ден да се запомни, този юбилей да се запомни. Още повече се снима и филм с един изключително талантлив режисьор. Така че нямаме търпение да отпразнуваме 100 годишния юбилей на една институция в българския футбол. Като цяло Локомотив е, както ти каза, едно голямо семейство и съм изключително радостен, че във всеки един спорт имаме успехи. Сега виждаме, че и баскетболния отбор е възроден, и волейбола продължават без загуба толкова време, така че нищо по-хубаво от това няма да локомотивското семейство да се разраства и да радва все повече хора в всякакви сфери на спорта. Тук за пореден път, за последен ще ти покажа една снимка на младия Димитър Илиев. Така като го гледаш, какво с течение на времето? Като гледам бая буски в младия Димитър Илиев. Има визуална промяна. Какво би му казал така вече след толкова години опит на терена, извън него, в човешки, в професионален? Бих му казал да е по-работлив и да се наслаждава повече на малките моменти в футбола, защото наистина изключително бързо минава активната кариера на спортист. Аз вече повече от 20 години съм на терените. Сякаш беше вчера, когато дебютирах, когато отидох в Полша, така неусетно минават моментите и това бих го посъветвал, да се наслаждава на всяка една победа, дори на загубите, така да не се ядосва за древните неща, да оценява хубавите такива. А какво би казал пък на младите футболисти, които сега започват? Какво трябва да дават повече от себе си, за да имат възможност един ден да бъдат като теб? За съжаление, това много пъти вече съм го споделил и с близки. Сегашните млади футболисти някакси не оценяват шанса, който им се дава. Защото по мое време аз влизам в съблекалния с просто само да влежа тренер с първи отбор беше наистина постижение. Докато сега болшинството, не казвам всички, си мислят, че като влязат 5 мача, като вкарат 2 гола и вече светът е в краката им и едва ли не са станали милионери. Доста от моите момчета с това мислене и се опитвам да ги държа здраво стъпили на земята и да тренират. И това, което преди малко казах, защото аз не крия, че в израстването ми като футболист също съм правил грешки и от ментална гледна точка, така и чисто и как да се изразя. Можеш да имаш претенции към даден треньор, че не ти е дал шанс или че съдбата не е била достатъчно благосклонна към теб. Единствено, ако си дал всичко и знаеш, че си дал максимума, да изкараш всичките си добри качества, да бъдеш достатъчно работлив и целеустремен, тогава може да се сърдиш на треньор, на съотборници, на съдба, на каквото искаш. Но ти не влагаш ли всичките си усилия, особено в тази възраст, в която се изграждаш като футболист, няма как да имаш претенции. И това се опитвам да им кажа. Дори когато нещата не са окей, дори когато не играеш, аз мислиш, че заслужаваш или повечето хора мислят, че ти заслужаваш, но не получаваш шанс, варианта не е да тренираш по-малко, а да тренираш повече. Защото идва момент, в който нещата се обръщат и ти, ако си загубил време в цупене, така на жаргон, мога да се каже, няма нищо да спечелиш. Така че да оценяват шанса, който имат и да го хванат с две ръце, да не го пускат. Това е. Ами, благодаря ти за това участие и за този разговор. Благодаря за поканата. Може би накрая да кажеш нещо на феновете на Локомотив, на локомотивската общност, пожелаеш нещо и може би колкото и банално и тривиално да звучи, да кажеш какво е за теб Локомотив. Най-важното е да сме здрави. Другото е на заден план, всичко се постига, но без здраве не става, така че само да са здрави и да обръщат внимание на семействата си. Локомотив за мен се превърна като, особено стадион Локомотив, мой втори дом. Повече от половината съзнателен живот съм го прекарал тук, така че това е за мен институция, любов и така винаги сърцето ми ще е черно-бяло. И това е в общи линии. Да надявам се с игрите си на терена да ги радваме и да достигнем пак тези върхове, които в близкото минало постигнахме, да ги изживея вече като фен. Благодаря ти още веднъж и аз искам да кажа, че съм
горд и щастлив, че съм част от семейството на Локомотив. Въпреки, че съм в различен спорт, наистина усещам тази любов и тази подкрепа постоянно. И ти благодаря още веднъж. За мен беше чест и удоволствие За мен да също. те интервюирам и да влеза в И този нов. използвам и възможността да ти пожелая също да си здрав и да покоряваш още върхове на Благодаря корта. ти. Благодаря ти. Благодаря ви, че изгледахте и този епизод с нас. Може да се абонирате за канала ни в YouTube с страница 100 години Локомотив. Тук е момента да направя един призив към всички вас. През следващата година предстои, може би, най-важната дата в историята на нашия клуб, а именно 100 годишният ни юбилей. Този ден ще бъде наистина специален и за да направим емоциите още по-запомнящи и да го направим наистина грандиозен празник, имаме нужда от подкрепата на всеки един от вас. Може да се включите с дарение, сметките, които ще бъдат описани по-долу в описанието на клипа. Нека заедно направим този паметен ден исторически и грандиозен. Благодаря ви!